Искам да си брутално честна. Изкарват ли са пари от това да си инфлуенсър в социалните мрежи? Много продавачи започнаха да изискват видеа, да търсят брокери, които правят интересни видеа. Най-ценната валута, която предстои да разменяме, е доверието. Аз не искам нови клиенти. Аз тук се заключвам и ми пратете покани. Евентуално, ако аз преценя, ще се чуем. Дали трябва да стои един бранд или трябва да стои едно лице? И двете са много важни. Вложил съм усилие и това видео има 3000 гледания и 20 лайка. И значи за нищо не става. Не е вярно, въобще не е вярно. Но ти няма как да знаеш кой го е видял, дали не е точният човек, че си се постарал. Не всички са го харесали, няма значение следващото. А всъщност може ли нещо да им кажем полезно в този контекст? Тъй като ти премина през този момент, в който снимаше и продаваше, искам да си брутално честна. Изкарват ли са пари от това да си инфлуенсър в социалните мрежи? Сред брокерите говоря. Да, създават се връзки, създават се контакти. Сега те парите се изкарват благодарение на знанията ти и уменията ти в конкретната дейност, която извършваш, в случая, нали, продаването на тази услуга. Нали? Да. Но ти изначало продаваш себе си. Тоест, презентирайки се, показвайки се, снимайки имотите. За мен видеята на имотите са нещо много важно, ако бъдат направени както трябва. Изкарват ли се пари? Да, ти добиваш голяма популярност. Първо, през твоята сфера на влияние. Хората доста често подценявате вашата сфера. После се оказва, че тя е доста по-голяма, отколкото вие сте си мислили. И всъщност, през социалните мрежи, ти успяваш тия хора да ги приближиш до себе си, съответно, респективно, те ти връщат бизнес. Нали? Естествено, това се случва поетапно, не е в един месец всички да се сетят, че ти си брокер и чакай, аз тук сега ти дам едни препоръки. Но тази сфера, която ти имаш и всички останали, тя се разширява ежедневно и освен всичко останало, те ти пращат препоръки само защото те виждат, нали, че си активен и че правиш някакви неща. А относно видеята на имотите, за мен това е лично отношение. Никога не съм приемала имота като, как да ти кажа, все едно, аз имам един стил на правене на видеа и сега давай за всички едно и също. Здравейте, днес ще ви представя един двустаен апартамент в квартал Левски. Това работи ли? Вече не. Да. Вече не. Ти трябва постоянно да измисляш нови неща. Аз вярвам в силата на историите. Когато има история, тогава... Телевизията за това години наред оцелява, защото всъщност кой ти продава ти история, продава ти драма. Просто всеки апартамент е различен. Серийност, има серийност. Това е нещо, което наблюдавам в той сега това американските... Всъщност, не само американски, по-развитите инфлуенсъри в глобален мащаб, те имат серийност. И това нещо обвързва на клиента. Докато тук отсичаме, нали? Почваме с здравейте и завършваме... Обадете ми се. Да, ако имате интерес, обадете ми се, нали? Да. А всъщност може ли нещо да им кажем полезно в този контекст? Нали? В социалните мрежи не им пишете, обадете ми се, никой няма да ви се обади от Инстаграм. Просто пишете ми. Хората не звънят от Инстаграм. Да. Факт. Добре, ако 90% кажем, че е по-скоро шум сред постовете, кои са тези 10%, които печелят? Които дърпат вниманието? Кое е това, което работи реално? Личността и автентичността. Това да си искрен и откровен с хората. Малко по-нататък в разговора, дали е фирмения... Не. Дали трябва да стои един бранд или трябва да стои едно лице? И двете са много важни. Ето както при тебе. Ти си и бранда, нали, философията на бранда, двамата сте лицата на бранда, нали, както съм аз при мен в Real Social Broker, обаче Real Social Broker Мария е човека, който е изградил това и човека, който стои зад философията на бранда. Но двете неща, колкото са взаимно свързани, толкова са и различни. Тоест аз не мога да разчитам само на Real Social Broker в рекламата, т.е. само това да бутам. Не, аз бутам и личния си профил, защото това съм си аз. Както каза преди малко, нали, всъщност ти по този начин достигаш до сферата си. Реално самите видеа не ти изкарват пари. Нали, не, хората не изкарват.
Нямам предвид монетизацията, имам предвид, нали, че от едно видео, което направиш, директна продажба, нали, Той е късмет. поне в нашата принцип, сфера... възможно е, виждала съм имам го, чувство, че случва вече се, даже е изчезнал. но е късмет. То е по-скоро Да. имиджово. И също така, нещо, на което може би ще е любопитно, много продавачи започнаха да изискват видеа, да търсят брокери, които правят интересни видеа. Поне в София забелязвам такава тенденция и тук даже имаме такъв случай наскоро преди няколко месеца с един апартамент в гръцката. Тоест, продавача избира брокера на По това база колко е активен. какви видеа е създавал за имотите и казва така: аз искам с теб да работя, защото много ми харесва начина, по който презентираш апартаментите, които продаваш. И това е супер. И знаеш ли, видеото, което направихме точно за това в гръцката, за този човек, мина одобрение през него. Тоест ние го пратихме, мина през продавача, Създадахте продавача го, каза, направихте го, продавача сглобихте каза, го. окей съм, и чак тогава вече излезе, през продавача, не през брокера. Което е супер. За мен така трябва. И продавачите почват да се отнасят малко по-сериозно, което също е добър знак, сигнал. Ами, в крайна сметка, разликата в тези 8 години, откакто ти стартира до сега, за тези 8 години толкова много се разви. Даже аз бих казал за последните 3-4, даже съм много 2-3 години в България. За България говорим, нали, мащабите на страната ни. Последните 2-3 години се развиха страшно много социалните мрежи в всяка една сфера, в насока да се продава чрез видео. То това е и на Запад. Обаче, виж, интересното беше, че преди аз като стартирах, нещата, които идваха от щатите, нали, защото най-вече оттам гледаме и заимстваме. Да. Но те са шоу нация, нали? Това не трябва да го пропускаме, че много от нещата, които вървят там, те не са приложими тук на българския пазар. Но не това имам предвид. Че доста от нещата идваха примерно с 5-6 години закъснение. Сега времето е много по-късо. Сега идват много по-бързо. Примерно, да кажем, 1-2 години. Защото идват до голяма степен през социалните мрежи пак. Много бързо, много Достъпът до... според мен, мое лично мнение, не само, всъщност, то мисля, че имаше някакво изследване в Америка за гледаемостта на нещо колоритно беше в някакъв ден и час на CNN, изчислено като процент спрямо гледаемостта на YouTube и подкасти, пак в този час, сам на американското население. Повече се гледаш YouTube и подкасти, отколкото нещо, сега не мога да се сетя точно какво беше изследването, сигурно мога да се намери в интернет. Беше нещо колоритно, което новина, някаква готина, нещо трябваше да стане. И американците са облъчени от едно време от CNN, не гледат толкова CNN, колкото YouTube. Поколението. И до голяма степен ние дърпаме оттам по-бързо информацията и се опитваме заради това, че и се наводнява пазара с всякакъв тип контент, съдържание. Нали, на български, на английски, на чуждици. Да ме съдят, че ползвам чуждици. В крайна сметка, нали, ние взаимстваме всичко от чужбина и ще ползваме чуждиците. Няма как. А той някой път, сега може и да ме излезе в коментарите, обаче някой път да звучи по-добре на английски, отколкото на български. Да, въпреки че нали, да. езика не е кой знае колко богат, но и по този начин заради обема вече от хора, които създават съдържание, ние се опитваме да сме по-креативни. Да сме по-креативни, гледаме малко какво правят там. И дърпаме оттам идеите и затова идват по-бързо. Мое мнение. Не? Ма не, то е така и много взаимстваме. Въпросът тук е това, в което аз вярвам, е не да го копираме едно към едно, ами да си го прекараме през своята призма и някакси да вкараме някакъв наш сигурност и наш почерк. Защото пак ще кажа, не всичко е приложимо. Дори това, което правя аз като започнах да го правя, то беше в Щатите създадено вече, имаше доста агенции, които правиха това. Моя модел по нищо не прилича на техния. Това си ти. Той нямаше как да го приложа тук. Личното личния почерк във всичко, което правиш, то се усеща. Тук от едно известно време навсякъде по подкасти, по новини, по статии, навсякъде пишат най-ценната валута, която предстои да разменяме, е доверието. Едно доверие, нали, всеки говори за доверие. Постоянно, навсякъде всеки говори за доверие. Само, че имам чувство, че хората стават до такава степен сетивни,
че реално усещат доверието именно ако усетят личния почерк на човека. Ако той е истинал студент такъв и заснима нещо само, защото да е в тренда, тренд. Как е на български тренд? Сега да не ползваме чуждицата. Вълната. Вълна. Може, да. Не звучи готино. Да, сега има си сигурно, ако се поразровим тук в някой... речника, може би ще намерим някоя хубава дума. Речник със сигурно ще ме задия, ама в крайна сметка, нали, това е думичката. Ако си в тренда, само за да си в тренда, човек ще го усети. И при всички положения, те хората са, те поколенията се сменят, има и на предвид. И хората не обичат, ако не те усетя, даже през социалните мрежи няма да ти звънна. Работа има за всички. Има достатъчно хора и това му е хубавото на социалните мрежи, защото аз през няколко профила, като премина, ще си избера с кой да отида на среща и с кой да се видя. Имаш естествен подбор предварителен. Точно така, преди първото обаждане още. Дал си ми препоръка, влизам, так, проверявам. Стефан обича да ходи на тенис, примерно. И аз обичам да ходя на тенис. Ще имаме обща тема, Ще говорим, ето поне ще ми е приятно, докато чакам пред апартамента. Примерно, измислям в момента, но наистина е така. Хората обичат да работят с хора, които харесват. И с които имат какво да си кажат. И в които се препознават. И това не значи, че другия е по-малко професионалист в никакъв случай. Просто... И тези, в които се препознават. Да. Аз затова, нали, от друга страна не съм фен на тези забавни видеа, защото не искам да хората, които обичат фъна, да ме препознават. По-скоро искам те, които са отговорни в процеса, те да се препознават. Взел си... Защото аз също се забавлявам много, нали, имам чувство за хумор, често съм душата на компанията, дали като сме на маса, на банкети и така нататък, но в крайна сметка, като и го знаят, тесния ми кръг от хора сега. И вече, нали, зрителите. Вече всички останали. Да, но в крайна сметка, когато продаваме нещо или работим, в крайна сметка трябва да сме отговорни. Ти сам за себе си взел решението, точно така. И това е хубаво, че си кажа, аз искам на преден план да излезе това нещо. И това е окей. И е хубаво, ако всеки седне да си направи някакъв разбор и да се замисли, може би доста от нещата ще ги спестим. Да. Ти ако трябва, ти го правиш ежедневно, да започнеш работа, как би насочил да изглежда един пост или някакво видео или някаква формула, която трябва да дадеш на някой, който сега, примерно, гледайки, ще си крадне, тези, които не те познават или тези, които те познават, но пък, нали, не са се свързали по някаква причина с теб, да си краднат нещо от теб, което ще им дадеш утре да започнат да правят. Някаква формулка, която ще им даде някакво начало за успех. За видеа ли си говорим или за присъствие? За присъствие в социалните мрежи, да го кажем общо. Да, първо отключите си профилите, да могат всички да ги виждат. Второто нещо, напишете къде работите. Не, защото ако стартираме от самото начало, много хора просто не са си отворили профилите. Това е все едно да кажете на клиентите си, аз не искам нови клиенти. Аз тук се заключвам и ми пратете покани. Евентуално, ако аз преценя, ще се чуем. Социалните мрежи, когато сме си избрали тази професия, тя трябва да е отворена към всички, не да си правим отделни странички, профилчета и така нататък. По-скоро там, където сте си вие. Това е едно. А пък относно съдържанието, много хубаво си помислете какъв човек сте, какъв образ искате да покажете на хората и колкото повече сте вие и колкото повече няма преструвка. За мен това е основното, автентичност и без заобикалки, без искаме да звучим много професионално. Така както си звучите по принцип на среща, това, което искате да говорите, така както говорите с приятели си, ама не на маса, за да го уточня. Колкото по-естествен един човек в социалните мрежи, толкова по-добре. Поколението, което идва да купува, то усеща фалша от километри и не го кефи. Той между другото е едно леко отклонение, нали? Но това е поколението, което може би от години, от поколения назад, това е първото поколение, което абсолютно се държи на принципите. Да. И това е много може би едно от най-хубавите неща в това поколение.
Да. Те, нашите родители, Не, натам вече прародители, става още по-зле. те не са толкова държащи на принципите си, колко това поколение. Да, и свободолюбиви. Да, и ако Което е в супер. следващия момент, нали, това, което казваш, че излезеш... то не е фалшив, а по-скоро стегнат. По-скоро То пак до голяма степен ти пак не си ти. Ти ако се притесняваш, почни с нещо по-лесно. Ако да, се може би притесняваш всъщност, от ако се камера... притесняваш, значи не казваш това, което чувстваш. Да, защото ти мислиш за Да, това, какво трябва да кажа, как трябва да прозвучи, ама то как ще излезе, ама как ще го разберат хората. И то е една постоянна борба. Затова почнете с писане. По-лесният вариант. Нали? Ако пишем, ще е по-добре да изразим себе си, мислите и чувствата, емоциите посредством писане. Не си мислете, че вече никой не чете. Напротив, има много хора, които четат и ще се изненадат и колко са много всъщност. Не, защото дали сега посредством видеята искат нали, да наложим видеото, което естествено е първи поред и най-гледано и най-добре се възприема, но да ни отписваме и хората, които четат, защото наистина има много. Ако е трудно с видеята, да пишем. А ти тук визираш, че постовете тип такова голямо съдържание, описание и отдолу снимка не са умрели. Да, и виж сега, че Добре, как защото... говориш за социалните... Усети ли сега за коя платформа ми говориш, докато ми го описваш това? Не, сигурно Фейсбук. Фейсбук е, защото отгоре е написано и отдолу снимка. Аз винаги визирам обратното. Зависи кой къде е прекарал повече време. Вярно, да. Добре, Четат се? Четат се в Инстаграм, примерно сега са каруселите много, защото задържаш внимание, гледат ти watch time, колко време си прекарал на конкретен пост. Има метрики, които далеч не са броя лайкове. Защото много грешно тръгваме. Аз много съм се постарал, положил съм усилие и това видео има 3000 гледания и 20 лайка. И значи за нищо не става. Не е вярно, въобще не е вярно. Много, ти няма как да знаеш кой го е видял, дали не е точният човек, ти си се постарал, не всички са го харесали, няма значение следващото. И така. Това е, че от това да създадем съдържание с цел, примерно, това е от моята гледна точка да кажа, моята цел е да дам съдържание с цел да науча клиентите на неща, които са им много неясни в процеса на покупка или продажба, или с цел този подкаст е да си говорим истината такава каквато е. Аз съм супер открит човек, не ме притеснявам абсолютно за нищо да говоря, не се притеснявам, за мен няма неудобни въпроси в моя бизнес. И го правя с тази цел да видят хората, че има и открити, защото нали, всички коментират, вие брокерите, вие сте измамници, лъжци, нали, още се тръби това нещо. Но нали, това е моята цел и идеята ми е, че ако ти си фанеш една ниша и тръгнеш тази посока, без значение дали снимаш видео, с цел да го... защото сега това е най-гледано, нали? Така е, да. Или направиш пост, защото коментирахме последно време, че тези постове са замрели и изчезнали изцяло, нали? Никой не чете. В крайна сметка сега ти казваш, има го това нещо. Просто трябва да е с някаква цел и с някаква насока. Трябва да имаш от всичко. Трябва да имаш за всички. Трябва да качваш сторита, трябва да правиш постове, трябва да снимаш видеа, защото видеята са ти основния двигател на нова аудитория. Постовете ти пък имаш вече създадена такава, част от тях чете. Тоест, трябва да си комплексен. Трябва да има от всичко. Обаче, това, което ми беше в акъла е, че ти каза толкова лайкове, толкова гледания и така нататък. Не мисля, че сферата, в която оперираме, е сфера, която трябва да го следим това нещо. Ако съм примерно Александър Богданска, да снимам някой хотел и да му правя реклама, изключително важно е, защото в крайна сметка този хотел ми е платил 50 000 евро да се снимам аз заради моите 1 милион последователи. И ми е много важно колко хора са ми видели видеото и колко лайка имам. Защото толкова до повече хора ще стигне. Клиента ми е собственика на хотел Хилтън. Тук си измислям някакви имена, нали? Но ще е доволен и в крайна сметка пак ще ми се обади и пак ще взема 50 000 евро за реклама, пост или нещо по-голямо или ще надградя.
Нали, не знам дали са Ти такива сега числата, половината стрелям брокери някакви ще неща. иска да станат инфлуенсъри след тия цифри. Не знам дали са такива цифрите сега. Не, примерно Хилтън 100% ще даде. Не знам дали Не, на Богданска. най-вероятно няма, ама Така сума, но няма при значение. нея Да, едва ли има нисък хонорар, да. да, нали, не е това фокуса. По-скоро измислям числа и имена. Но в нашия бранш, нали, не продаваш лайкове. Ти също не печелиш от това, че Не трябва да трупаш ти е лайкове и водещ. видеа. Не трябва да ти е А водещ. ние се залисваме в... Залисваме се, защото то всичко така не оградило, че даже... Защото така работи социалната мрежа. Ми, А тя е средство, което трябва да използваме ние. всичките тия метрики, те се променят през 3 месеца. Значи ти ако си брокер и си имаш друга работа, или си менеджер, или собственик, управител, все тая, не ти е това професията, не ти е това призванието. Намерете си хора, които разбират това нещо. Ето, ти имаш ли човек, който се занимава с тия неща? Да. Имаш човек. Така. Трябва просто, като не разбираме от нещо, не се мъчим да го правим сами. Говоря за фирмите. Нали, когато става въпрос за брокера, за мен да дадеш на някой, нали, да ти пише цялото съдържание и всичко, за мен не е окей, защото пък нали, как да изразя себе си, като нали, някой друг го пише. Да. Истината е, че това е много комплексно и ако инвестираш в реклама и в себе си, то ще ти се върне при всички положения. Но не трябва да се вглъбяваме много в това, сега конкретното нещо, колко лайка има и колко гледания е събрал. Все тая просто въпросът се продължава. Личен бранд, нали, в чистата му форма се изгражда за не по-малко от 1 година. 1 година. Ти ако за всеки пост така го изживяваш, нали, то тук не стана, не се получи. Давай следващия, върви напред. Ти да мислиш, че моите са много... кажеш, всички те познават, толкова хора в България. Да, това е абсолютен факт. И интересното е, че всички гледат. Голяма част от тях обаче просто не реагират. Аз ако тръгна всеки път да се чудя сега кой го е харесал, кой не го е харесал, ама той видял ли го е... Аз като се срещна с хората, оказва се, че всички ме гледат съдържанието, значи всичко е наред. Ама то ние не можем да бъдем всички Рачков Ма то няма и нужда. на видеята. Няма И да сме велики импровизатори. Нали? Пак тръгваме, произхождане на това. Ние имаме основна професия и основен фокус. Да, това е имиджово. Това е като визитката ти, презентационната ти папка на времето. Имидж и може би е спомагателно средство. Както и изкуствен интелект. Да не влизаме в тази тема, да, че тя е друга страшно. странична тема, но нали, наблюдавам хората как го използват за всяко нещо. А той трябва, както и нали, И социалните брокерите, мрежи, и брокерите си пишат скриптовете с него трябва и да е страшно. да го сложиш по средата. Ти си началото на процеса, ние си в средата е изкуственият интелект или социалната мрежа, рекламата в социалните мрежи, и от другата страна пак си ти. Тук съм много съгласна.